успяхте да победите днес, Непохмик някак изглеждаше по-подготвен, по-съсредоточен във важните моменти. Така ли бе наистина? Еми да, отбора беше по-спокойно определено. Днеска след този матч вчера, така, който още в началото си говорихме, че нали, първия матч може би ще бъде най-труден. Така и се получи. Днес отбор излезе много по-спокоен и по-концентриран и по-вярваш в себе си, но нормално, както ви казах вчера, този отбор още му трябва така сработка с нови стезатели, така че мисля, че всеки матч все по-добре и по-добре ще го получи. Видяхме и една контузия в съперниковия състав. До каква степен и тя ви помогна да спечелите матча? Не, това не се е отразило на нашата игра. А в остават още два двубоя, единия с ваше участие. Какво можем да очакваме от тях? Имате ли предпочитания към съперник за финала? Не, нямам предпочитания никакви. Финала, какъвто и да е, финал, с който и да играеш, дали спадаш Кислевски, ти трябва да играеш на макс, да бъдеш концентриран, за да спечелиш. Така че без значение това. Какво да очакваме от Пазарджик и Левски, от двубоя им, който се играе след няколко часа? Ами вижте какво, през година, през първия полусезон Пазарджик показа наистина една класа, след като са втори във време на класиране. Значи са били по-така обиграни отбор, по-самочувствие, като си играли по-постоянно. Левски забелязвам така доста израстване и така като се върнаха и някои от играчите, които бяха контузини в игра, съвсем различна промяна в тях има и си подобриха играта, така че ще бъде доста интересно, но не мога да кажа кой ще бъде. Благодаря ви, успех!